жена. Тя е жена на всички времена. Един албум крие все още нейната стихия. Тайно танцува нощем тя сама. Пуска тя един забравен грамофон. Пак се звучава стария частон. Здравейте! От мината. Здравейте! На всички малки големи и още по-големи мъжленца! Сигурно са чудите тъй, какво е той шедьовърче на природата, какво той съвършенство пред вас ще ви открехна, да може да спите спокойно. Аз се казвам, как ви Параскева. Стрелен! На теб ти разрешавам на Галя да ми викаше Паца. Сега трябва да ви разкажа за себе си, дека аз съм дошла от едно чудно китно мистенци, разположено в Рило-Родопския масив, обгърнато от нежната прегръдка на бухове, дъбове и сливи. В това чудно мистенце ще ви кажа, дека има едно чудно силце. Той силце са вика, то моето силце и са вика Голема Чурка. Има такова село. Значи то се намира между село Змейови мъди и село Ханкур. Китно местенце. Просто трябва да дойдете на екскурзия. Сега, в нашото силце, ние всичките сме големи родолюбиви хорица. Много се гордеем с нашото силце, с нашата продукция и с всичко. Значи, като погледнеш от нивите, най-отгоре наредени картошки. Ама така стабилни картошки. След той, на следващия ред, ще видиш той корнишончета. Ма то корнишонче ли бе? Какво корнишонче, конечно бе? След това има малко доматчета, ама тези доматчетата са, те са на село Змейови мъди, те идват при нас от нашата зима там да ги съдат, защото стават по-големи. Да всичко в нашето село е големо. Преди всичко, нашите мъже не отстъпват на нашите плодове и зеленчуци. Хуй, да живее големочурковския мъж. Да, обаче, драги, малки, големи и още по-големи мъжленца, трябва да ви споделя, дека от кога дойде на финансовата криза и в нашия регион настъпи демографски срив. Нашите мъже заминаха да търсят работа у Софията. И ние, горките, големочурковски сливи, жени, останахме без мъже. Уй, майко! Зато и аз, кака ви Параскева, нагарим за теб Паца, дойдох в Софията да си намерим мъж. Сега трябва да ви обясня, дека това не е лесна задача. Значи, той от цигарките. Ние отглеждаме също хубав тютюн и пушиме това, пурите, това е малко. О, нашите цигари са... Айде, на тях друг път. Да, дойдох да си намеря мъж. Направих си фейсбуче, направих си профилче и се залепих с един, значи, принц. Принц на какво беше? Принца на Козлодуй. Да, обаче, сърдечен срив. В смисъл не инфаркт, а разочарование. Оказа се, че той е принц на Козлодуй, всъщност е пляк. Гей. Знаете ли как разбрах? След като си писахме в чата на фейса и накрая се разбрахме да се видим, той като ме видя и като видя, че съм жена и много се разочарова и каза, че той по мъже си пада. Всъщност объркването станало, защото съм си турила една снимка на профилчето, коги не бех се още обръснала мустаките. И то оттам се объркало момчето, ма какво да правиш? Сега, тази вечер, съм решила да си намеря мъж. Тук зад бара видях едно много снажно момченце. Барманчето, мисля, че Стефан се казваше. Къде го бе?